Аз съм Бъкет Токин и днес сме из Перник. И днес сме с Ерика. Здрасти! И отиваме за Дюна. Това ще кажеш да побързаме малко, защото видеото ми може да е само 15 минути. Ами, то дюнарите са тук след това. Супер! Значи почти стигнахме до дюнарите. А тук що излязохме от нас? Чак почти не. Има още към 3 минути. Говори по-силно. Още 3 минути и стигаме. Ох, супер! Хайде. Гладен ли си? Много. Ти? Хайде ти. Не, чак малко. Еми тогава защо отиваме за дюнари, като само аз съм гладен? Не трябва ли? Гладен, не чак толкова много. Добре. Виж колко много котки. Снимай събранието на котки. Къде? При входа. При оранжевия вход. Събранието на малки, голями, всеки котки. Не виждам котки. Там, виж. Гей. Но то пък... Ела ще идем при тях. Хайде. Тук има много лайна. Стигаме. Снимаш, виждам сега. Това е кора от дърво. Добре. Айде, обърни сега камерата и снимай. Котки. Айде ще ги сложиш. Не, стига толкова. Сложиш ги. Котки. Сега просто обърни камерата. Я пък го това къде се качи. Да. Събранието на котките плюс един гълъб. Да. Добре. Добре. Я се качи на колата, виждаш? Къде? Да, виждам. Я кой ти в джоба? Butterfly knife. От хартия. Е, да ще е от хартия. Еми, защото за истински трябва да имаш над 18 години. Или да си на 18. Като стана на 18 ще си купи истински. Обещавам. Еми, майката ми има 18. Да. Право си също. Аз ще й дам пари и тя ще отиде, ще ги поръча. Ще си въведе там пароли и мароли. Я чакам, приятел. Здравейте! Сега вижте Сири какво ще прави на лостовете. Не искам жал да го видя. Колкото мене. Едно! Чакай малко. И до там. Чакай малко. Няма да е така. Как се напълних с сняг. Не като лапто да се напълня с бацили. Няма да се пълня с бацили. Айде хора, продължаваме. Стана ми се да ми на ръцете. Продължаваме към екскурзията си към дюнерите. Минаха 2-3 минути. Ще мина след 3 секунди. Сега къде сме? Сега сме на Който е от Перник тук и гледа. На пазара. На пазара сме. Сега тук ще минем. На къде? Не знам добре. Котки. Какви котки? Котка. И там гепард и... това какво е? Гепард е. Така както гледам. Ето ти ги нощи. Да, нощи. Какво сладко кученце там. Да беше истинско. Хора, почти стигнахме до дюнерите. Някой си продаваше и такива неща. И горелка си продава, и всичко си продава. Ето е. Да, това бъде черница. Сега ще снимаме на такова на Пикачу. Там жълто. Раничка. Ама това не е Пикачу. Какво ще да е? Мяза на Пикачу малко. Мятам, малко. Здрасти. Аз мятам на Ерикачу. Ерикачу. Аз мятам на Стеликачу. И сега е отзавиваме. На Бъкетчу. Хора в дюнерите. Къде яме? Готово, пристигна? Да. То няма никой. Добър. Я дръж малко да си извада. Добре. Продължаваме, вече сме... Благодаря. 6 лева. 6 точно. Добре. Слагам си ги в джоба. И айран искам. Да. Да. Искаме от тези. Два от тези. Един за мен, един за теб. От тези големите ще взема. Но трябва да правим и ботълфлип с тях, като ги. Поне изпием малко. Абдул, нямаме си два айрана, ето това е.
аз имам 2 лева. Ма имаш и ти от малко двулевка. Чакай. Вижте, двулевка. Ой, двулевка, хаштаг много готина двулевка. Сега си чакаме дюнерите. Ой, супер. Може ли да снимам как ги готвите? Да. Не познайте се, това е Абдул. Абдул, да. Абдул, кажи здрасти. Здрасти. Аз съм готвача на дюнера. Най-хубавото дюнер е в целия Перник. Той сега наш гост ще яде дюнер. Нали, ако е как се казваш? Стели. Стели? Да. Това или Стели? Еми от Стилиян. А от Илиян? Стилиян. Стилиян. Еми викат на Галена Стели. Може ли един картоф? Само не ми казвай Стелка, може. Заповядай. Заповядай да пробваш. Благодаря. Наш картоф. Да. Имате ли дюнер в хлеба? Да, много пикант. Има дюнери пикант, има и други дюнери. На един има ли? Разпъти. Няма. Има пицария Аладин. Ама сигурно това правят и дюнер. Може ли да ни махнеш хартийките? Първо на гост или на теб? Както и да е. Ирян. Дай го първо на гост. Заповядай. Благодаря. О, дюнер. Сега ще ядеш и ще кажеш, дали същите дюнери имате в хлеба? Не. Не същите. Не може да правят такъв дюнер. Харесва ли ти? Много. Заек. Оставете на масата. Да. Нека в коментарите да напишат дали има перничани от гледащите. Чакай малко сега. Ще направим така. Тази неопитност на Шулц И може ли дефектът да бъде превърнат? така. Воля. Определено може, но някакси нещата са в ръцете на Мартин Шулц. Наистина той има 8 месеца до датата на изборите 24 септември. Никой не може да каже дали той ще има грешни ходове, но пък аз смятам, че Мартин Шулц също е достатъчно опитен и обигран политик. Все пак неговата кариера е предимно на външнополитическия терен. Хора, пак се спираме. Кога ли ще дем? Поправка, значи още не се призираме. Абдул ще дадем 2 чашки. Знамето му козове са свързани с връщането на партия към истинския смисъл и Не. Изчакайте малко, гайс. доста време не само общо как управлява широката коалиция. Чакай. Виж как ще стане сега. Държа твоя, отваряш айляните и ги сипаш. Хора за малко... Ето това после ще го отрежеш, нали знаеш как се реже? Да. Аз съм йолутубер. Сега, вкусно е Ирян. Изсипвам и твоя. Моя се стъмно така. Всъщност Мартин Шулц още с първата си заявка, това, което чухме, иска да върне социал-демократите към техни... Айде, дай ми сега дюнера. Съм гладна. О, май гад. На здраве. Тематика залага Хана, здраве. растящо обедняване и в Германия. Всъщност Хаштаг Перник, много вкусни дюнери. така да се каже, жеста Къде мой приятел? да бъде сериозен конкурент на нещо, защо не и победител. Що е победител? Ама аз искам да ти кажем, че да знаеш. Хаштаг има. Някъде отивате на гости или нещо? Да, на гости, при някой знаеш ли къде? И половината път на някой вика върни се, викам да. Всъщност ние можем единствено да коментираме резултати от стратегическите проучвания. И там се наблюдава наистина нещо много интересно. От една страна, германците очевидно не обръзват широките
коалиция, поради това обезпечаване на двете големи партии, за които Как си стели? Добре. от друга страна обаче те все още очевидно не виждат алтернатива, защото около 47% от гражданите все пак предпочитат, че Това е предстоящето. Дясно. Той не е дойна, че се направи норма. Ако ви се ядат вкусни дюнери, елате в Перник. Няма да сгреша. Ама в фантазия, защото той има тук два дюнера. Добре, в фантазия. Там много всичко зависи от това как ще се представят либералите след много сериозна криза. Те отново ще влезат. Как се казваше готвача? Абду. Абду готви много. Представени така, че да могат да се коалират с християн-демократите на Меркел. Единият въпрос, другия въпрос е ако наистина Аз не му казах сега да има друго убийство. вероятен партньор, така че е доста въпросително. Читам отговор, ще търсим през следващите месеци и ще следим отблизо с твоя помощ, разбира се, избирателната кампания, която се очертава да бъде интересна. Ако искате да ядете... Нямам батерия. Съжалявам, хора, но ще трябва да ви кажа едно това.